предишното видео си говорихме за продажбената фуния и разгледахме какво представлява тя и защо не е просто сайт, реклама или един пост в Инстаграм. Продажбената фуния е пътя от момента, в който клиента още не те познава, до момента, в който купува и остава лоялен. Днес ще направим следващата крачка. Ще видим как фунията се прилага на практика, ще разгледаме примери и най-важното, ще ти покажа как можеш да приложиш това в твоя бизнес, дори и да си стартиращ или малък. Използвахме примера с Кока-Кола и кампанията с имената. На бутилките има имена, но забележете, че не пише Димитър, а пише Митко. Не пише Гергана, а пише Гери. Не пише Александър, а Сашо. На пръв поглед забавно и случайно. Но истината е, че за това стоят сериозни изследвания. Някой е седнал и е проучил кои са най-популярните имена у нас. Дори галените имена. Защото комуникацията става по-близка. И защото когато бутилката носи твоето име или името на любим, или още по-лично, написано обращението, което ползваш към любим човек, тя вече не е просто напитка, тя е лично послание към теб. Представи си щанда в магазина. От едната страна има наредени стандартни бутилки Пепси. От другата страна Кока-Кола с името, на което си свикнал да се обръщаш или ти е мило, когато го чуеш от близките ти, които се обръщат към теб така. Гери, Ани, Митко. Към коя бутилка ще се обърнеш? Коя бутилка ще вземеш? Коя те заговаря? Ето това е практическата сила на продажбената фуния. Тя прави комуникацията лична. И тук идва още нещо важно. Ако отидеш в Виена, няма да намериш бутилка Митко. Ще намериш Лукас или Щефан. Кампанията е глобална, но винаги е съобразена с географските ширини и културата. Народопсихологията дори. Урока за малките бизнеси е ясен. Не е достатъчно да копираш чужда идея или да следваш тренд. Трябва да познаваш своя пазар и да говориш на езика на хората около теб. Кока-Кола е на пазара повече от 100 години и през цялото това време те никога не са спрели да правят кампании. Всяка година ново послание, нова емоция, нова причина да купиш Кока-Кола. Спряха ли, когато направиха първата си успешна реклама? Не. Спряха ли след един сполучлив клип? Не. И тук е голямата заблуда на малките бизнеси. Да мислят, че с няколко поста или няколко рила могат да изградят бранд. Не. Бранд се гради с последователност и с време. Фунията не е еднократна акция, тя е процес. Но има още един ключ. Dream Buyer. Кока-Кола имат ясен аватар. Знаят на кого говорят, какво обича, какво го радва, какво го натъжава. Сега е твоя ред да се замислиш. Знаеш ли от какво се страхува твоя клиент? Знаеш ли за какво мечтае? Какво го кара да се усмихва и какво го натъжава? Къде живее? На колко години е? Как прекарва времето си онлайн? Давам ти едно упражнение. Вземи лист и хартия. Запиши 3 желания на твоя Dream Buyer. После запиши 3 пречки, които му пречат да ги постигне. Това е началото на твоята продажбена фуния. Защото само когато познаваш добре клиента си, можеш да му говориш директно. Нека влезем още по-дълбоко. Фунията не е само път. Тя е психология. Клиентът има болки, като например какво го кара да се буди нощем. Или и какви желания има, за какво си казва само ако можех да направя, или какви спирачки има, защо казва не, дори когато иска продукта. Маркетинга работи, когато си отговориш на тези неща. Фунията не е схема, тя е разговор с човека срещу теб. И тук е момента да ти кажа къде най-често грешат бизнесите. Опитват да говорят на всички. Ако си за всички, значи си за никой. Създават съдържание за лайкове, не за клиенти. Копират трендове без посока. Очакват резултати след първите няколко поста. Нямат ясно CTA или Call to Action. Не казват на клиента какво да направи след това. Ако се разпознаваш в тези точки, не си сам. Но е време да смениш подхода.
И ето как да разбереш дали фунията ти работи. Гледай тези сигнали. Получаваш повече съобщения. Все повече хора запазват постовете ти. Имаш повече кликове към оставения линк. Дори и да не купуват веднага, хората започват да задават въпроси. Това са знаците, че се движиш в правилната посока. Нека ти дам още една аналогия. Фунията е като първа среща. Не каниш никого на първа среща да се ожени за теб. Първо се запознавате, после излизате на кафе, прекарвате повече време заедно, изграждате доверие и чак тогава идва по-голямата крачка. В бизнеса е същото. Не можеш да очакваш човек, който току-що е видял профила ти, веднага да купи. Първо трябва да създадеш връзка. Фунията е точно тази последователност. И сега един важен мит. Не кукичката сама по себе си продава. Да, хукът е важен, за да привлечеш вниманието. Но ако не знаеш кой е твоя Dream Buyer, тази кукичка е празна. Виждаме го често. Рилове с 1000 гледания и 0 клиенти. И защо се получава? Защо? Защото няма послание към правилния човек. Няма значение колко модерно изглежда видеото ти. Няма значение какви ефекти слагаш и дори Netflix да дойдат да снимат с техните камери съдържанието ти. Ако ти не знаеш кой е твоя Dream Buyer, няма да има никакъв резултат. Затова запомни. Продажбената фуния започва с човек, не с поста. Coca-Cola вече десетилетия говорят на своя Dream Buyer. Въпросът е, знаеш ли кой е твоя? Твоята задача е следната. След това видео вземи лист и напиши 5 неща за своя аватар. Какво иска най-много? От какво се страхува? Какво му пречи да постигне целите си? Как прекарва времето си онлайн? Кое е това малко нещо, което може да му улесни живота? Ако не можеш да отговориш, значи имаш много работа за вършене. И запомни, лайковете, трендовете и ефектите не изграждат бранд. Връзката с човека изгражда бранд. И ако имаш тази връзка, продажбите ще дойдат естествено. Благодаря, че изгледахте до край. Ще се видим в следващото видео.